По традиция в навечерието на 3 март учениците и учителите от основно училище Евлоги Георгиев Дупница отбелязаха националния празник на Република България с празнична литературно-музикална програма. Възпитаниците на училището пяха патриотични песни и рецитираха стихове, посветени на родината и нейното освобождение от турско робство. В своя рецитал децата обърнаха внимание на най-знаковите събития от онова време, а именно Априлското въстание, обявяването и хода на войната, както и боевете при Шипка. И Алах грамовно въздуха разпра, върхът отговаря с други вик, ура! И с нов дъжд куршуми камъни и дървие, дружините наши отлискани с кърви, пушкат и отблъскват, без сигнал, без ред, всякой гледа само да бъде напред, и гърди геройски на смърт да изложи, и един враг повече мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът, идат като тигри. Бягат като овци и пак се завръщат българи, орловци. Учениците разказаха и как световната общественост се обявява в защита на българите. Специално внимание бе обърнато и на освобождението на Дупница. По време на празничната програма всички в залата пяха едни от най-българските песни и изразиха своята почит към знайните и незнайни борци за свобода, дали живота си в името на България. Къде е?